Здравейте, мили хора! Имам нужда от вас за това лечение, където е в Турция. Моля, благодаря ви, където събирате тези пари, а и Бог да ви благослови всичките. Здравейте на всички приятели, познати и непознати. Имаме нужда в този труден момент на лечението за моят син. Чухте го той какво говори. Моля ви, така тези думи да ви докоснат и да помогнете както можете. Изписаха ни от болница вчера и ни казаха в понеделник живот и здраве да ходим да сложат порта. Давам думата и на съпругата. Здравейте! Чухте наистина думите на Слави. Дано да ви докоснат и помогна, защото това е дете. Той има нужда от вас и от вашата подкрепа. Има нужда от вашите молитви. Значи синът ви, не знам как да го кажа, може би на някой, че е смешно, на някой, че е тъжно, но той е доста отслабна. Виждате го какво детенце вече стана, какъв беше. Моля да помогнете, защото ние се нуждаем от вас. Подкрепете ме в този труден момент. Имаме нужда от вас. Наистина. Половината сума е събрана, ни казаха, но все още тази сума не достига за лечението на Слави, което е доста дълго време. Ни казаха в болницата в продължение на 4-5 месеца. Само се лекува с химиотерапия. Заради тази химиотерапия даже докторите ни казаха да го простригнем, защото косата вече ми капа. Има моменти, като го докоснеш на косичката, вече има косми в ръката. Моля, помогнете. Помогнете ни, защото се нуждаем от вас. Помогнете ни. Молиме се, имаме ви нужда от вас, нали? За лечението на нашето дете. Бог да ви благослови.